Искам да изкажа голяма благодарност на семейството ни, което беше всички тези години, близо 10 зад гърба ни, за да можем да постигнем всичко това, което сме направили до момента. Новия сектор големи котки или хищници, който откриваме, е направен по всички световни стандарти, с бронебойни стъкла, с големи площи, височини, вътре с много добър интериор за животните. Всички природозащитници могат да бъдат спокойни, че животните, които обитават тези кътове, не са хванати от дивата природа. Те са от зоопаркове от цяла Европа и са настанени тук при всички възможни най-добри условия и добри грижи. Нашите благодарности към повече от половината, които сме се събрали тук, са наши партньори. Без тяхна помощ всичко това, което сме постигнали до момента, е почти невъзможно да стане. За община Бургас е късмет, че семейството на господин Дъбов реши на територията на общината да направи това чудно творение. Вече конкурираме Софийския зоопарк, особено и след днешния ден, когато ще се открие къщата на големите котки. Ние сме един туристически град и това, което прави семейство на господин Дъбов, е още една звездичка, която кара хората да идват тук в Бургас. Очень рады, да, участвовать в этом проекте, в развитии. И вот мы вместе работаем, наверное, в течение последнего года и рады видеть развитие инфраструктуры зоопарка, чтобы животные жили в хороших условиях, комфортных условиях, развивались. Надеемся, чтобы у них появлялись дети. Откриваме с прерязване на лентата и сектора големи котки може да се каже, че е открит.